Сега ще ти кажа нещо, за което не мислиш, когато пускаш съдомиалната. Всяка таблетка, която използваш, е опакована в пластмаса. Кутията е пластмаса, бутилката с гланц е пластмаса. Всичко около миенето на съдове е пластмаса, химия и отпадък. И всеки път, когато изхвърлиш празна кутия или празна бутилка, тя отива някъде, не изчезва. Попада в някой контейнер, после на депо, после в почвата, после в реката и остава там. Години, десетилетия, може и векове. А сега погледни това. Една опаковка Blue Mission, картонена, рециклируема, а вътре кърпички, които са напълно биоразградими. Слагаш една в съдомиалната, тя се разтваря напълно, върши работата си и изчезва, без да оставя нищо. Нито по съдовете, нито на планетата. Без фосфати, без микропластмаса, без ароматизатори, които замърсяват водата. Формулата EnzyClean Zero е направена от растителни ензими, които се разграждат естествено. Сякаш никога не е имало препарат. Но това, което ме накара да се влюбя в този бранд, не е само продуктът. С всяка покупка на Blue Mission подкрепяш нещо по-голямо от чисти чинии. Те почистват реки от пластмаса. Буквално влизат в реките и вадят боклука, който всички ние сме изхвърлили. И даряват пранета на семейства, които нямат средства за най-елементарното. Докато миеш съдовете си, някъде река става по-чиста и семейство получава чисти дрехи и съдове заради теб, без да направиш нещо допълнително. Едно измиване с Blue Mission е под 25 цента. По-евтино от таблетките, по-чисто за съдовете. И безкрайно по-чисто за света, в който живееш. Blue Mission. Линкът е долу в описанието. Стани част от промяната.